цигара. Накъде? А ти кой беше? При Джони отивам. Си спомням да съм разрешил да сядаш на масата ми. Защото съм по работа. Работа. И между другото мисля, че оферта с теб ще е доста добра. Нещо, което ми ще даде по-добро. За какво говориш? За реликвата. Реликвата? Да, реликвата. Търси един човек и мисли, че точно ти си този, който може да ми помогне. Кого търсиш? Чува ли се за това? Не, нищо не съм чул за него от известно време. Но мога да ти дам информация къде може да го търсиш. В случай, разбира се, че сделката не остава. А откъде да съм сигурен, че няма да ме излъжеш и просто не си измислиш? Мога да ти покажа доказателства, че реликвата е в мен. Може да го намериш на пристанището. 16-ти док, при рибния склад.